Аз съм Гейммен и ще играем пак на на Bob the Robbery 3. И бяхме стигнали до четвърто ниво. Чакайте. Така. Добре, там има код, така че не го знам. Само ето замине. Защото войник ще извика стражата и ни ще му убие, не знам, нямам да става. И за малко щеше да види. Отиваме на долния етаж. Какво е това? Не знам. Door код 60. И ето, че го видяхме и пак отиваме нагоре. Само, че толкова път много лекичко това се прави. Така. И ето, че отключихме въртичката. Това само, че е с две такива. И го отключих. Добре. Забага. Какво е това? Айде, това не мога да го мина от 10 часа. Ето, и ето. И най-накрая успях. Така. Сега трябва да отидем надолу, само че без камерата да не видя. Така. Упс. То пак го пресмяхме. И минахме това ниво, въпреки че беше малко трудно. Този 5 такива съм събрал. Така. Пак с такова ужас. Добре. Дас. Трябва да се обърне. Сега докторът ще трябва да ми дойде. Сега. Не. Фанаха ме. Поне ме пусна до средата.
Как да го направя? О, там е ковчето, той затова толкова бързо. Как така да го направя? Той трябва да дойде тук. Ето, идва, целта идва. Yes! Добре, коя води? Та е точно. Сега ми показва, че трябва да отида горе. Пак. Айде. И ето че стана. Не знам какво е това, но мисля, че е някакъв телевизор ли? Не знам, няма представа. Какво? Нищо не разбирам. Аре! Добре, за Бога, как става това? Много е сложно. Взяхме. Сериозно, пак ли трябва да ми пускаш тук? О, не разбрах това. Но го ударих, така че все пак трябва. Хайде да с Бога. Идвай! Така. Yes! Добре. Не успяхме. Добре, ама как да успея да мина това? Това е супер трудно. Ай, то се може ли? О, не трябва да се удра в тия, сега разбрах. Успяхме! Не трябваше много размери за Бого! Как ли го успя да ме хване? Аз изобщо не се усетих. И сега пак трябва да чакаме. Ужас! Хайде, детка, идвай по-бързо. Така. Ма, как те
бях натиснал. Да, и какво да прави сега моя? Да стои като пън. Аре, по-бързо работи, бе. Ти само стоиш на едно място. Сега се сти. Той дядо да работи. Така. Коя? О, боже мой! Да, точно тая. Она не ме хванах. Добре, вече знам как. Не! Защо отидох там? Така. Не! О, не! Щях ли хванат? Добре, хора, това е много сложно. Как? Сега? Yes. Добре, не знам. Сега. Трябва да отида в тази сянка там. Yes. Успяхме, добре. И сега? Yes. Опс. Успяхме най-накрая! Сега как да отида там? Чакайте. Yes, добре, скрих се. Ево, моето момче, ево. И сега той трябва да отиде там. Yes, успяхме! О, минахме това ниво най-накрая! И добре, хора, това е всичко от този клип. Надявам се да ви е харесал. Ако ви е хареса, абонирайте за моя канал и ще се веселим в следващия клип. Чао!